Генчо от Вършец само стана, жената си тръгна, не каза с Богом. 3 деца му остави малки, уплашени, а той преглътна всичко и тръгна сам напред. Нямаше кой да помогне, нямаше кой да пита дали има хляб, дали има къде да спят. Соломон гледа, чака баща си да е силен. Нели Вероника мълчат, но всичко разбират. Имало е нощи, черни като гроб, които му се е искало всичко да свърши, да изчезне, да спре да боли, да няма утре. Но 3 деца го държат да не рухне. Това не е приказка, това е живот. Генчо го носи тежък като гроб, сам срещу всичко, без гръб, без рамо, но не падна. Заради тях остана. Болка и глад прави от нищо дом и свят. Никой не знае какво му е вътре. Той мълчи и пак става сутрин. И днес му е тежко, нищо не е минало. Болката стои, не е заминала, но вече не е сам, до него са те. Соломон, Нели, Вероника, неговото сърце и най-вече сега неговите внуци, Генативо. Щупен отвътре, но прав отвън, Генчо не падна, остана на пук. Един баща сам, но стигна до тук, по-силен от всичко, защото не се отказа нито